Здравейте, почитатели на рок-музиката и вие гости в пилотното предаване Rock Forever по Forti TV. Аз съм Станислав Русев и преди да ви представя нашите гости, ще ви запозная с екипа, без който не би се осъществило това предаване. Започваме от най-младият член на нашия състав, Галя Иванова, асистентка, оператори Светозар Петров, Кръстю Кестенов, Борислав Ников, тон оператор Дечо Илиев. А сега да поканим нашите гости от група Ер Голям. Моля аплодисменти. Който беше там някъде, може би. Да. Здравейте, банда! Така, сега може да се представите, кой откъдето иска, може да започне. Ето ти едно микрофонче, то е включено. Здравейте! Аз съм Тони. Това е група Ер Голям. Това са моите колеги, с които работиме вече доста време. Аз ще ги представим ли? Кой както иска, може един по един, да. Здравейте, аз съм Мартин, свиря на клавишни, композирам песни и така нататък. И не ги снимам аз. Здравейте, аз съм Сашо и свиря на бас-китара. Викат му пушката. Малин Йорданов съм, аз китара. Здравейте, аз се казвам Георги. Имах си някакъв готин приятел, който забравих. Foxy G. Здравейте, от Foxy G. Благодаря ви много. И свира на барабани. Така, сега след като представихме групата, нека да видим една анкета, която подготвихме с нашия оператор. Какво е за вас рок-музиката? Има ли почва у нас? За мен рок-музиката има почва у нас. Има традиции и винаги е имало. От 50-те години още. Традиции, които са се движили в крак със световната тенденция на рок-музиката. Колкото и да сме били на онези години тоталитарна комунистическа държава, все пак рок в България се е движил с световните тенденции. За мен рок-музиката е в голямо отношение начин на живот. Смисъл за много неща, поддържате жив, поддържате позитивен, някаква светлина същевременно в ежедневието, кръв. Рок-музиката е едно голямо течение изобщо в световната музика, но много жалко, че тук в България се разминаваме с нея много под въздействието на други по-комерциални от рок-музиката, например като поп-фолка. Бойчко, много труден въпрос. Много труден въпрос. По принцип аз не мога да повярвам, че в България някога е имал рок и ще има рок. Рок-музиката за мен специално, как да кажа, преди всичко емоция. Просто удоволствие да слушаш, това има най-много в нея. Но не съм чул такава българска рок-музика, да речем като Like Snake, да речем, или като на AC/DC, която още с първи акорд да ти дигне адреналина. Нашата рок-музика нещо малко така не бие на рок. За мен рок-музиката е част от мен, част от едно поколение, част от много поколения и тя е нещо, което е било винаги светлина и някаква посока, дори във времето, когато беше така едва ли не някакво упадъчно влияние, но аз си мисля, че каквото трябва да стане става и тя взе своето място в живота на
не само на българите, но на хората от целия свят. Поне на по-интелигентната половина. Моята посока не е поп фолк музиката, аз съм си рок и музикант. За мен лично рок музиката, може би за момента не, защото все още съм ученик, но може би за бъдеще това ще бъде професионалното ми поприще, надявам се, ако не стана лекар. За момента се занимавам с музика по-скоро като хоби, отколкото сериозно и професионално, а у нас може би с правилният тип рок музика, защото тя има доста там поджанрове. С правилният поджанр действително може да се постигне много. Разбира се, в нашия град поне 60-70% от възраст 30 до 60 са рокаджи. Аз това го усещам по моите купони, които ги правя, така че има почва наистина в град Пазарджик. Музика. Като всичко останало. Като музика, като кино, като изкуство. Изкуство. Рок музиката винаги е имала почва у нас. Ние сме израснали с рок музиката. Нашето поколение е такова, че ние смятахме и смятаме, че музиката е рок и всичко останало. Какво да знам за рока, като всеки ден слушам за Айвана, за Лилито, за Ешкинази, за Рекси, за Драгана, за французина Азис, за белгиеца Илия. Кой друг шотландец ми кажи някой така рокаджия? Орхан Мурат, той е вече за мен е съвсем друго нещо. Музикант, певец, даже и интелектуалец. Така, съвременно рок-н-рол за мен е, как той да го обраха в нова телевизия, слушах с много готини очички, много хитро момченци, също поп-звезда, от тая, дето не е поп, не е фолк. Как им казваха на тия? Не чалгария, а поп-фолк, нали? Така. Не е арабска музика, не е албанска музика, нищо общо с либийската музика, а балканска музика. Да не казвам шиптърска или, както му казахме ние на времето преди 135 години, знаете ли как му казахме? Музика на раята. Аджгилдим, чантралята, тъмтралята, това е рок-н-рол български. Музика на раята. Сега му казват чалма мюзик или поп-фолк. Със сигурност има почва у нас. Аз съм голям фен на рок-музиката. Предимно слушам рок-музика. Дава ми жизненост, настроение. Харесвам мъже с дълги коси. Благодаря. Моля. Още взето предпочитам рок-музиката. А знаете ли нещо за Ерголям? Разбира се. Харесвам техните песни. Приятели сме във Фейсбук. Следа постоянно техните публикации. Даже днес сутринта с колегата гледахме техния клип, който е уникален. И като песен, и като клип. Ерголям нищо не ни говори. Ерголям не ми говори, защото не съм я видял никъде, ни по радио, ни по телевизия. Не, до тази част на азбуката все още не съм стигнал, но ще ми бъде любопитно да се запозная с изпълненията и членовете на тази формация, дори и в жив контакт. Група Ерголям, какво знаете за тях? Нищо. Нищо. Група, добре свират момчетата. Това. Да, в медиите не веднъж съм чул за тази група, но не знам тяхния репертуар. Нямам сведения как е, що е. Само като име съм чул тази група. Група Ерголям, това е така, дали напоследък са доста нашумяли, добри музиканти са, мисля, че имат един клип наскоро, който е излязал, но все още не съм го така видял, не съм го гледал, но със сигурност това е една така много готина, яка група. Да, знам за група Ерголям. Групата е много страхотна, съвременна българска рок-група с така не малко количество вече авторски материал. Също албум издадоха, доколкото си спомням, наскоро. Клипи имат много хубав
абсолютно професионален, заснет, направен. Много страхотни музиканти са членовете на група Ерголям. И имат един истински лидер в лицето на тяхния певец Тони. Да, по някаква случайност ги озвучавахме лятото. Но очарован съм от свиренето им. Не ги бях слушал на живо никога, сега ги чух за първи път. Много добре, много добра група. Давай кафето! Давай кафето! Така. Това беше нашата анкета, която отправихме към знайни и незнайни случайни хора. Какво е за вас рок музиката, има ли почва у нас? Ами, за мен рок музиката е всичко. Това е моят живот. Аз се занимавам с изкуство. Както някои знаят, аз съм художник. Но за мен рок музиката и музиката е всичко. Това е целият ми съзнателен живот. Наскоро навърших 40 години и сега, като се обърна назад във времето, виждам само рок-н-рол. И тези страхотни моменти, които съм имал с тези момчета, които свириме заедно. Аз много ги харесвам и обичам, като истински братя. За мен рок-н-рола е нещо като възпитание, как да го обясня. Преди години се говореше за рока като някаква отпадъчна музика. Всъщност се оказа точно обратното. Истинската философия на живота и така нататък. Някой друг, ако... И както той каза, рок музиката е начин на живот. И наистина е възпитание, както в другия жанр поп-фолка. Виждаме напоследък какви възпитани тинейджери се показват в медийното пространство, по-скоро интернет. Има почва наистина, защото аз се срещам с все повече млади хора, които даже дори да не са и така музиканти, да се каже, нали, професионални, обаче си харесват рок музиката и си правят песни в, както каза някой от анкетата, във всяко едно поджанр от рок музиката. Да. Тези двамата мои колеги толкова обаятелно говорят, че единственото нещо, което бих могъл да кажа за рок музиката е, че рок музиката е свиране до зори и след това римски партита. Добре. Вие нещо да споделите? Аз съм съгласен с всичко, което казаха моите колеги и няма да добавя нищо друго. Добре. Аз съм изненадан от неговата активност. И добре. Тогава, ако някой от нашите гости в публиката може също да им зададе въпрос, сега е момента. Има ли желаещи? Не, всичко ви е ясно, разбрах. Добре, ами тогава да пуснем едно интервю с групата. Бихте ли се представили? Добър вечер. Аз съм Тони, вокалист на група Ерголям. Аз съм Мартин, приятел ми е. 39 години съм, неженен, неосъзнан и ерген. Значи това е Тони. Това е Марин, китариста. Той после ще си каже той. Аз съм Мартин, пианиста. Другите двама ги няма. Те се отцепиха. Ей ги там! Ако всеки от вас може да каже от колко време свири, пее... От колко годишен? По принцип, да. От колко годишен? Отдавна. Колко отдавна? Аз от малък. От малък. Ами то всеки ме е от малък. Всеки от малък. Да. Въпреки това. Ето го и Александър. Сяде тук пушка. Здрасти. Кой е то? Това е Сашко, представи си. Аз съм Сашко от Ямбол, пряко при пушката от София. Нещо не е удобно. Да, ще бъде сънта. Ако може всеки да каже какъв инструмент точно свири и от колко годишен свири на този инструмент. И пее. Свири на китара, на пиано, на банджо, на барабан и на китарата на основен инструмент.
От 9 годишен. От 9 годишен. До сега. Няма казвам колко Значи години. 9 годишните имат шанс, все пак, ако започват сега, може да станат цигари. Добре, не им е късно, нали? Стига да имат желание и мая. Не им е късно. Добре, чудесно. Окуражихме 9 годишните да започнат да... Аз се занимавам сериозно с музика от 1994 година. Свирам на китара и пея. Иначе съм художник. Гледай ти. Абе, там има доста музиканти, дето са и художници, така че... Ето го, вижте ви. Художник Аз свиря на пиано. Ние композирам музика. Супер! И той е наред. Аз свиря на най-малко струни в групата, на бас китара свиря. Славя Забравих свира на фагот. В тази група от колко време свири? Защото знам, че миналата година е имало 10 годишнина на групата. Кой от колко време свири в тази група? Аз свиря от време на време, значи една година свиря, 2 години почивам, после пробивам една година свиря, после 2 години почивам, но общо взето миналата година 10 годишната ме поканиха пак да участвам в този рожден ден и общо взето от тогава до сега сме си заедно пак цялата банда, както виждам. Антон и аз свириме от началото на групата. От преди 10 години. Вече са 11. Да, 11 години. И Малинчо там, той да каже част, не знам. 2-3 ли? Първото ни участие беше на 13, подчертавам, 13 юли 2012 година. Не е било петък. Петък беше моден събор на Бърковица. Тоест 2 години и половина. Помниш ли на кой клуб беше моден събор? Председател Венци. Не знам дали това ви е основното занимание, защото казахте, че някои от вас са художници преди всичко, но какво ви дава стимул да правите тази музика? Публиката. Не, вътрешно много. Аз лично слушам такава музика от малък. За мен друга музика в момента не бих правил, защото там ма кефи. Кефите. И мен на кефите е. Да кажа, иначе пълно стимулирам. Спенките. Феновете на музиката. Добре. Ако всеки от вас може да ми каже какво му е любимото ястие, какво обича да хапва? Аз ям всичко. Много неща. Ама така, например, вие сте първото нещо, което ти измиква. Сладолет. Мусака. Сладолет. А това не е за ядене, сладолет е за кеф. Ето мусакица, той обеща да ми готви, аз ще го взема. Още не ми е сготвил мусака, не знам дали да го взимам. Който ми сготви мусака, ще го взема. Сом. Кефто не е за наяждане. Значи да ям сом, легенди. Сом. Трябваше някой трябва да ходи на риболов. Гого ходи по си нашото парче. Може да ще почне. Сега ще ви питам сега, какво сготвихте, който е готвил в последно време на половинката си, приятелката си, на жена си, нали? Какво точно сготви? Спагети. Това всъщност не е любимото. Спагети. Това е любимото готвиш на жена си спагети, добре? Аз готвих спагети, често казвам. Всички готвите спагети. Не. Песто чинове се сготви. Ми яйца, пържени яйца, защото... Аз ще кажа какво аз правя. Какво? Пържоли на скара с картофена салата. С картофена салата. Баница ласт. Баница ласт. На какво викате баница ласт? Еми баница ласт. Баници с Виж на него, кюфтета са Хелуин, добре. Кюфтета Хелуин съм правил. Кюфтета Хелуин. Ако издадете тайната рецепта за баница ласт и за кюфтета Хелуин, ще бъдем благодарни. Ние искаме да ядем кюфтета Хелуин и баница ласт, обаче не знаем рецептата. Ами, идеята да правим металисти, иначе не става. Всичко с желание. Сега ще ви помоля да продължите текста на следното парче. Той е на български. Направлявай живота си, ти по-добре знаеш, аз не се страхувам. Нататък продължете го на български. Той ще го продължим аз. Ма на български. Пак и бяга и... Да бе, знам, че от това.
се страхува. Бягай, за да бъде свободен, ама аз няма да те пусна. Ами ние няма да ви пуснем, чакаме ви. Тя от нашото парче Black Beam. Да, точно така. Разпознахте си парчето и ние няма да ви пуснем, чакаме ви в Пазарджик в предаването Rock Forever на Станислав по Forti TV. Шефчето да каже кога. Кажете вие за творческите планове. Следващия творчески план на групата е... Значи, гледай, това така се слага на друго нещо. Следващия творчески план на групата се събере да се напия някъде с паржоли, защото тия не успеха да ни хванат риба цяло лято по всичките мотосъбори, където ходихме по гори, реки и разни такива неща. Да, ама аз съм донесъл ракия. Чудесно, ама ние не сме се приготвили с салата. А и сме шофьори тая вечер. Така че следващия план е да направим едни паржоли. Ги употребиме много брутално. На село и там докато някой записва, другите готвят на една печка на дърва и след това се събираме в хола, изпиваме няколко литра рекия, домати от градината и ако се скочили нещо... Свършиха, бе. Има до октомври месец има домати. Творческите планове на групата са да дозапише още някоя друга песен, да довърши албума Сиреч, така, нали, подредени нещата около пиенето и яденето. Добре. Ами чао на всички от Пазарджик! Да сте живи и здрави, обичам ви! И след като ви поднесахме нашата изненада, сега е момента да хапнете както трябва, това, което поръчахте в интервюто. Не, ти понеже теб те нямаше и затова ти взехме солетки. Да, понеже нали си барабанист, трябва така. Сомчето харесва ли ви? Идеално. Нали? Така. Сладоледа, да, ми в последния момент така го взехме. Мусаката вкусна ли беше? Развалена ли е? Добре, ще оправим след малко. Добре, щом хапнахте ли? Ти хапна ли? Добре. Щом не е редно да сега да се яде, аз ви предлагам да изсвирите едно парче, което... Добре. Първо незадоволена биологична единица отказва да изпълни фолклорен елемент. Ще свирите нещо, което сте подготвили. Така, сега ще ви свириме последното парче, което сме направили. Hold Me In Your Arms. Това е балада. Ще опитаме да го направим в варианта, в който сме тук полуакустично-електрически. Tried so hard to forget you. I don't know why. I miss you so much, so many times. You hurt me, your face so real. I can't erase it. But without your kisses, I can't go. When you hold me in your arms, I burn inside. When you kiss me, I don't want to never stop. When you whisper, I feel like I burn in flight. And I'm dreaming every night of day of your love. I'm so alone without you. My soul feels pain so deep me and strong. My world is bare without
there. The sun will shine, it time is going on last. But without your kisses, I can't go. When you hold me in your arms and burn inside. When you kiss me, I don't want this never stop. When you whisper, I feel like a bird in flight. And I'm dreaming every night of you and me. When you hold me in your arms and burn in flight. When you kiss me, I don't want this never stop. When you whisper, I feel like a bird in flight. And I'm dreaming every night of day of your love. Браво! Браво! Благодаря. Чудесни сте. Така, сега нашата асистентка би трябвало да донесе едни неща, които пак сме ви приготвили една изненадка. Не, няма никакъв проблем. Спокойно, спокойно. Най-накрая идва бозата. Всеки да си взима, няма да... Да, от извора. Кой извор е там? От нашият, от минералният. Така. Да ви... добре. На здраве. Хайде на здраве. Живи и здраве. Добре дошли. На здраве на публиката. Защо Ер голям? Значи, този въпрос ми е задаван в продължение на вече доста време, защото на хората винаги представлява интерес как можеш да си кръстиш групата Ер голям. В принцип, буквата Е като гласен звук съществува само единствено в българската азбука, което ни идентифицира като уникални. И много така сме мислили по въпроса, всъщност аз и колегите ми, как да се кръстиме. Имена много, всякак може да се кръстиш. Нали? Но не, все пак ние сме българи и не трябва да забравяме откъде сме тръгнали. Дори да отидем някъде да свирим извън България, по някакъв начин трябва да има наша марка и печат. И просто решихме, всъщност, извинявам се, нали,
групата да се казва Ерголян, защото това е нещо уникално, освен в азбуката и ни прави уникални. Аз вярвам, че сме уникални. Не знам вие дали вярвате и хората дали вярват, че са уникални. Тук, които са родени, за мен са уникални. Да, така е. Кой е най-големият подарък, който сте получавали от концерт? Наскоро, това беше миналата година, да, свирихме в Видин. И там толкова с щаха си го направиха момчетата. То не беше и съборно. Фестивал, нали? Да, моята среща. Толкова с удоволствие си го направих, от цялото сърце се раздадоха. Ние се чувствахме супер комфортно през цялата вечер и като за капак, като изнесоха една торта, и аз като ми хареса и така. Да, нали, без публика няма концерт. Да, и фактически момчетата, които организираха събитието, още на сцената, вече ние се покланяме на публиката и те донесоха и тортата и ние така. Много беше яко. Сега можете ли да разкажете... Да, да допълня колегата ми. За мен беше яко един концерт на... Мисля, че на един от моите съборите, не мога да спомня кой точно. Публиката пееше Save Me, Take Me, Guide Me с мене. Това е едно парче на групата. Аз останах учуден, защото парчето беше точно на 2 месеца, буквално. И това беше страхотен. За мен това е най-големият подарък. Уважението на хората. Да получиш. Разбрах, да. Нещо да ни разкажете, което нашите зрители не знаят. Например, най-щурото нещо, което сте правили. Римско парти. Нека и те да отговорят. Добре, окей. Значи, под въздействието на алкохола успях да запаля, мисля, резачката в реката и да я щупа. Да. Не, смисъл такъв, много са нещата. Дигнах, аз лично, понеже не можах да си отключа стаята, и дигнах Капиновския манастир, естествено. Беше уникално. Да. Колеги, кажете нещо, само мълчите. Да кажа нещо, което не знаят хората. Така. Това означава да разберат прекалено много неща. Тайна. Добре, окей. Какво? Капиновския манастир. Някой, го е там. Брато, ще спиш. Аз през стената. 2 часа. Не мога да си скатерти стена. Къде ли улицата? Невъзможно това. Катери, шубрасите, връщам се назад. Как бе, имаше една, пак връщам се назад, пак атака. Викам, това път ще го взема, то ще видиш ти. Цък, катера не става. Подарил съм ти фитнес, понеже ставаше въпрос за изненада и за подаръци. Да, да. Защото аз ти излагах къде. Все пак в тебе микрофона, кажи ми нещо за... Дунав беше по къси панталонки с електрическа китара. Беше лято, беше жега. Електрическата китара си винаги с мене. Учех песен, на следващия ден трябваше да свириме на July Morning. И песента се учеше пред огъня на плажа. Да, той ловеше риба, така и не я опитахме. Интервюто, което гледахте така преди малко, затова казах, следващата така цел на групата като творчески ангажимент след тежкия летен сезон беше да се събере на куп, всички заедно, да си направим едно хубаво барбекю, да си пием, да си поговориме и най-после така да има нещо на масата като скара, защото така и не успяха тия двамата да не хванат нищо. Аз хванах риба. Колко? Една, ама пусна. Да, разбрах, да. Е такава кука, такава рибка. Трето мятане, съжалявам. Да. Аз мога само да кажа, че нашите зрители, ако остават доволни от това, което виждат, когато ние сме на сцената, трябва някой път да дойдат с нас след това, за да видят за какво става въпрос наистина. Значи сега след предаването идваме с вас, така ли? Добре. Ами добре, чудесно. Ами сега, който е хапнал и пинал, може да ударяме още едно парче. Сега, понеже ние доста често се случва, даже ние така започнахме като група, да свириме кавър версии.
И в много от средите ни знаят, нали, като това, че сме кавър банда. Всъщност това не е така, защото много е трудно в България човек да пробие с точно такъв тип музика. Аз се надявам, че нещата ще се получат, но сега ще изпълним едно парче на Ван Хелън, което се казва Can't Stop Loving You. There's a time, a place for everything, for everyone. We can push it on our minds, and what is gonna come? Oh no, what is gonna change? And if I'm asking, I've not tried, couldn't let me. I want hold to say. We can drown this away. Tell me once, want to go. Don't you hear me say, I can't stop loving you. No matter what I say I do. You know my heart is too. I can't stop loving you. You can change your phrase, a place of life. You can change your fate. You can change the things you say to any time. Oh no, all the things you'll find. When you can look inside your heart, I'll be there. Oh no, I'm holding on. Baby, just come on, come on, come on. Wanna hear you say, I can't stop loving you. No matter what I say or do. You know my heart is too. I can't stop loving you. And I'm twisting tight. And all I remember is how I've been won, only to surrender. I know it's over. I know it's just gonna be, and it's true. It never die, no find a way. I can't stop loving you. No matter what I say or do. You know my heart is true. I can't stop loving you. And hey, what I say or do. I can't stop loving you. I can't stop loving you. Браво! Сега за финал ще помоля да напишете в нашата книжка нещо за спомен. Ето химикалката, надявам се работи. Един по един. Айде на здраве. Той да си пише, да. Нека си пише там като. Да.
нали си шофьор, що пиеш? Добре. И съответно можеш да прочетеш после какво си написал, нали? Какво клише? За да бъдеш щастлив и весел, слушай група Р голям. Добре, добре. Да, виждаме. Нека рок музиката бъде винаги с вас. Ще цитирам един мой колега и приятел. Последната. Иначе аз съм написал: нека рок музиката бъде винаги с вас. И както той казва, на здрав! Да прехвърлиме щафетата насам. Да, хайде на здраве. Ти, няма ли да... ти си шофьор, забравих. Аз понеже ще карам. Така ли? Така ще се чукна за... Има ли полицай тук? Има. Няма проблеми. Между другото, аз съм бил старшина. Какво ще кажеш? То вече стана ракияно време, така че аз написах всеки да прави каквото му се пие, ние продължаваме. Добре. Солетките харесват ли ти? Бива ли ги солетките? Обичайте се. Окей. Отдолу под него може да, ако искаш. От него бе, едно лище да такова. Той може би иска да нарисува нещо. Прецака рамката. И сега, ако го прочетеш... Прочета ли? Да. Значи, тук пише: поздрави от Тропанчо, момчето самурай. Аз искам да кажа нещо. Предполагам, че ще приключваме, или? След малко, да. Искам да благодаря на гостите, че са тук, дошли да ни уважат. За мен е огромна чест, че сте тук с нас и ни уважихте. Защото за нас това е важно. И следващия път, като дойдем да свирим в Пазарджик. Да, аз си мислех, между другото, много. Тук е страхотно. Той... Благодарен съм ви за това, че ни уважихте и че сте съпричастни с нашата музика и с това, което правим. Надявам се, ако излезем навънка, да не се срамувате от това, че голям ще свири на живо. Добре, благодаря ви. А сега да изпратим нашите гости с аплодисменти. Галя ще ви съпроводи. Това беше всичко от мен, Станислав Русев, в предаването Rock Forever по Forti TV. А вие не пропускайте и второто ни предаване, в което ще бъдат също така известни личности от рок-обществото в България. До нови срещи и, както обичам да казвам, Rock Forever!
Thank you.